До странен свят е тъжак, брат, нема какво ти обяснявам. 12 клас, 12 часова работна смяна. Не го правя, защото искам, а защото се налага. На фона на иронията, физиономията ми е за смяна. Недоспал на работа, фолиото е за смяна. Не ми се занимава, но това каквото трябва да направя. Скъсвам си задника, ама го скъсвам с кеф. На шефа си му казвам, че сам съм си шеф. Някой чертаят там 5-4 стайния си апартамент. Други робят в казана за смет и се надяват да изварят късмет. Живота ми е филм със странен сюжет, но пък с минимален бюджет за един специален момент, който е най-важният фрагмент, нашия социален експеримент. Но давай да караме напред с рака на малкия пубертет. Знаеш как е да направиш добро, да получиш война. Развивай потенциал, бил той дори да рисуваш с кана. Кой би отказал доволна сума в евра? Парите не те правят щастлив. Дава лък, с тях си купувам храна. За новодошлите рапета имам дружелюбна молба. Докато ми лапате, не говорете с пълна уста. Да го опишеш, топай то един живот, ежедневие, което те превръща в робота. Го опишеш, не са ти нужни даже думи, защото именно това мълчание изгражда духа. Да го опишеш, топай то един живот, ежедневие, което те превръща в робота. Го опишеш, не са ти нужни даже думи, защото именно това мълчание изгражда духа. Усещам душевна радост въпреки цялата гадост. Какви чужди грешки учих се пакост след пакост. Родих се в най-горещия летен ден през месец август. Отдадох живота си на една мечта, която превърнах в реалност. Огромна благодарност на братята, подавали ръка, помагали в беда, въпреки цялата ни щета. Нанасяйки щета по вражески тела, се добрах до пиедестала, за който се кърчих до сега. И ето на приятни последици, стара се на теб да ти харесва как аз изразявам себе си. Каже ми с мен ли си да придадем оттенъци на сивите ремъци, задействайки процеса им. Не ме съди по опаковката, виж етикета ми, защото никой не чете дребния шрифт от редовете ни. Падне ли пердето ми, ще станете свидетели на аудиопрожекции с ментални ексцесии и минимални корекции. Два аргумента, не искам фенове, искам ценители с адекватна преценка. Дали си слак или генгстър, слава ме касае в момента. Върти се старата лента, братета само да вметна. Надеждата не умира дори когато е последна. Дори когато живот е последна. Го опишеш, топай то един живот, ежедневие, което те превръща в робота. Го опишеш, не са ти нужни даже думи, защото именно това мълчание изгражда духа. Да го опишеш, топай то един живот, ежедневие, което те превръща в робота. Го опишеш, не са ти нужни даже думи, защото именно това мълчание изгражда духа ни.